Здравейте на всички! Както виждате, тук имаме едни машинки, с които музицираме. Тази конференция е с името Нова страница. И тъй като аз вярвам, че лично в личен план аз отварям нова страница, тъй като другата седмица излиза първия ми албум с моя музика, а на Секомикс издадоха техния втори албум съвсем наскоро, така че и те отвориха нова страница. И преди да започнем да ви посвирим заедно, бих искал да ви покажа как звучи моята музика, когато съм сам, но понеже сме с Андрония, ще използвам възможността да го направим заедно за кратко. Общо взето, това е фундамента. Така започва. Имам една моя песничка. Тя е малка песничка, тя се казва Nomad Funky, но днес се надявам да стане по-голяма, понеже сме четирима. За мен е огромна чест заедно с тях да бъда тук. Nomad Funky. Yeah.
Много ви благодарим. Продължаваме с едно парче от първия албум на Наси Комикс, което се казва Adam's Bushes. Eva's deep.
посвещаваме следващата песен на новата страница. Тя се казва «Идва ново време», за да не си помислите, че ние не се вълнуваме от всичко, което се случва в света и многото страдание. На нас това ни е работата, да преминава всичко това през нас и ако можем с музиката си да помагаме и да отваряме душите на хората.